Днес се намираме на едно емблематично за нашия град място – градският ни стадион. Място, което е използвано не само от спортисти, а и от всички жители на града, просто за да сменят атмосферата в офиса или в дома, за да потичат, за да поспортуват. Градският стадион е място, на което тренират все повече и деца, и възрастни. Аз държа в ръцете си книгата на Антон Кюртев «Спортът в Златоград». Тук авторът изследва спортът в нашия град в периода 1935-2000 година. Според него, първата оригинална футболна топка в града е донесена през 1939 година от Борис Терзиев, наричан Шопа. Също така Антон Кюртев споделя, че името Вихър на футболния клуб в Златоград получава през 1967-68 година. До тогава той е имал други имена – родопски спортист, миньор. За всички нас футболният отбор на Златоград е познат като Вихър. Вихър мъже, Вихър младежи, Вихър деца. Днес сме тук, за да говорим с треньорите на децата. Господата Красимир Шехов и Красимир Камберов са треньорите на нашите деца. А защо ще говорим за детският футбол в Златоград? Защото факт е, че през последните години това е спорт, който привлича все повече деца, все повече желаещи. Факт е също така, че Златоград почти 10 години вече е домакин на футболния турнир за деца Champion of Champions. Краси, здравей! Здрасти. Радвам се, че днес съм с теб на нашия, както го представих преди малко, не просто стадион, а емблематично място за златограчани. Ти как го приемаш? Вече като родител, като човек, който е спортувал, а сега е треньор. Аз го приемам по този начин, че дори преди да се захвана с тази работа, която изпълнявам в момента с децата, аз почти всеки ден, даже да не казвам всеки ден, винаги съм бил на стадиона и си го приемам нещо като много лично за мен си. И за квартала, ти си от този квартал. И за града. Да, живея тук също стадиона, буквално. Да. Забелязвам сериозни промени на стадиона. Ти така с годините, какво отчиташ? Какво се промени? Доста неща се направиха по стадиона. Преди доста време направиха много голям ремонт на стадиона, който позволява да изглежда по този начин, както го виждаме днес. Даже много мои приятели постоянно ми пишат във Фейсбук откъде намерихте този стадион, тази готина трева. И даже това беше повод да поканим няколко отбора, понеже сега ще има и 60 години Вихър Златоград прави юбилей и ние организираме детски футболен турнир. И дори два отбора така се записаха чрез вече социалните медии. Това е част от медията. Да, животът ни е всъщност паралелен. Живеем и в социалните мрежи. Треньор си на децата. От колко години се занимаваш с деца? От миналия септември се занимавам с това. По принцип, още нямам официална диплома, но това не ме спира пък да ходя на други частни обучения. Бях на обучение с един треньор от школата на Милан, който отговаря точно за тази възраст, 10 годишните. И там научих доста ценни съвети, как да наблягаме на самите детайли, защото ние като по-възрастни футболисти вече, по-зрели, има някои неща, които си ги правим несъзнателно. Обаче за мъничките деца, то много важно да им се обясни като чисто детайлно как да застанат с тяло, как да поемат правилно топката, как да ритат правилно. Защото то за възрастните ни изглежда много лесно да дадеш една топка на едно дете и да му кажеш, той защо не може да рита толкова силно. Да, ние българите, нали, разбираме. Процесът е доста дълъг и сложен даже. Да. Но ние сме упорити и се опитваме да А упорити ли са децата? Децата са много упорити и аз много се радвам за това, защото те, не знам дали аз или те мене назапалиха много и искат много допълнителни тренировки, с което аз се старая да... Защото той много и времето ни помага, аз си ходя на работа, аз по принцип не се издържам с тази работа и си ходя на основна работа. Да, това ми е като хоби, реално. Забелязвам, групата ти е доста голяма. Да. Колко деца тренират при теб? По принцип, основната група ни е около 20 деца. Нали, в момента е лято и много са на почивка, но има доста голяма група се събрана. А вие целогодишно ли тренирате? Целогодишно. Зимата как се справяте тук? Зимата се справя малко трудно, защото стадиона чисто
физически не ни позволява от метеорологична гледна точка, защото вали, студено и родителите се притесняват да не се разболеят децата. И тогава ходим, благодарение пак в Васил Левски залата, което за мен не е много окей, защото там си има баскетболен отбор, ученици се тренират, те леко са дразни, защото ние им отнемаме част от времето. И ние това го разбираме, но ние сме изправени пред такава ситуация, че няма къде да тренираме. Зала, да. Не е някаква фикс идея да ходим да тренираме там. И примерно за в бъдеще ще е много хубаво, ако се направи и тук на стадиона. Примерно, аз така съм си го мечтая или си го виждам, да се направи едно помощно игрище, което примерно зимата да може да бъде затварено с такива балони, така наречените. Вътре да е топличко на децата, да може да си тренираме където няма място, да не ходим по баскетболни зали и такива. Чудесна идея, която може цялата общност златоградска да доразвие. В крайна сметка винаги говорим и правим всичко в името на децата ни и на бъдещето. Така че според мен даваш една идея, която да бъде развита от всички нас. Според мен, ако всички мислят за децата и сме сплотени, не мисля, че е нещо много трудно постижимо това. Ето, видяхме с много малки усилия как се подобри самата визия на стадион с, нали, то не искам да казвам обикновени седалки, но с едни седалки, как абсолютно изглежда вече съвсем друг начин стадион. Преди имаше друга визия. Аз от години не съм идвала на стадиона в това си качество, в което идвам сега и влизайки си помислих, аз отивам на професионален, не знам дали това е израза, професионален стадион, нали? Стадион, на който играят професионален футбол. Друго ми е интересно, все пак година казваш, че работиш с децата. Какво забелязваш в децата? В децата забелязвам много голямо желание за развитие. Аз най-голямото удоволствие за мен е, когато видя едно дете, че е направило нещо трудно в неговите мисли, трудно го е постигнал с някакво по-сложно движение, някой финт, някакъв удар, който допреди това не е можел да го прави. Аз съм му помогнал по някакъв начин и самата радост изпълва и на мен с радост. Естествено, радостта носи още повече радост. Мисля си за това, гледайки фланелките, нали, те как са облечени. Имат ли си любимци? На кого подражават? На кого искат да приличат? Кои са съвременните, как да ги нарека, Христо Стоичковци на България? Христо Стоичков, да, то много велик българин за българския футбол. Прославил България навсякъде, но вече за жалост няма българи, които да прославят. Радваме се на чужди деца, да, те са по-малки от мене. Ямин Ямал, Халанд, такива футболисти, те са по на 20 години. Децата следят тенденциите, имат интернет, виждат кой вкарва головете на любимите им отбори. И за друго, за жалост, което аз също отчичам, че всички деца нямат български любими отбори толкова. Имат някои, но повечето симпатизират на Барса, на Реал Мадрид, на Манчестър Сити. Да. Може би нас ни натъжава, но пък за децата светът вече е едно малко място, нали? Те не са ограничени, точно това, което казваш и с интернет. Кажи ми сега, какво постигнахте за тази година? Какви са участията ви? Какво ви предстои? Спомена преди малко, че ще има юбилей на Вихър и така. Друго какво? Аз казах и във видеото преди разговора ми с теб за турнира, който се провежда ежегодно в Златоград и събира много футболни отбори. И е щастие да виждаш по улиците на Златоград малки футболистчета в различни екипи. Да, ще започна първо от първия въпрос, защото аз го разбирам като два въпроса. Добре. За миналото и сега за настоящето ще говоря. То в миналото, в кратък етап, защото няма още една година, откак сега се занимавам с тези деца, успяхме с помощта естествено на родителите, защото без тях трудна работа да се случат нещата. Те са един от основните наши двигатели, които ни помагат и финансово, и на подкрепят. Защото все пак да запишеш едно дете на някакъв турнир, всичко се е свързано с средства. Ние като отбор още не може да си позволиме да им подсигурим всичко. Подсигурили сме им тениски, пак чрез спонсори. Така изглеждат. Преди беха всички шари, сега поне изглеждаме така малко като отбор, което дава настроение на целия стадион. Ходихме на няколко турнира. В Кърджали има традиционен много силен турнир Paradise Cup. Там даже следващата седмица на 5 и 6 септември пак ще участваме. Ще играем срещу един турски отбор, Чорво Фенер.
ще играем срещу Беро, Стара Загора. Там малко е и предизвикателство, за да знам, защото срещаме доста силни отбори и така често падаме, което не е нещо много фатално. Трябва да се учим да губим първо, преди да се научим да печелим. Трябва да се научим от по-силните. И така, ходихме в Гърция на 2 турнира също. Там децата се представиха много добре. С по-равностойни отбори беше този път. С футбол 7, които са 2015 година, завършихме на второ място, а с футбол 5 също на второ място. Там се представиха много добре децата. Загубихме само по един мач, а спечелихме, мисля, че по 3 мача, което за нас беше много добър напредък. Тук в традиционния турнир Шампион на шампионите ние завършихме на 3-то място, като може би ние бяхме отбора с най-много отбелязани голове. Да, поздравления, да. Да, също много зарадва децата. Да. Какво ви предстои? Предстои ни тази седмица още, не знам дали видеото ще излезне, но на 30 и на 31 август организираме турнир, и не само турнир, а честване на 60 години клуба Вихър Златоград, който ще се състои с детски футболен турнир. Също така ще има демонстративен матч между ветераните, защото и те са част от историята на отбора. Трябва да им отдадем на тях почест и уважение. И също така мъжете ще изиграем една приятелска среща срещу отбора на Шкода Ксанти от град Гърция. И с този мач ще станем и приятелски отбори с тях, за в бъдеще да може да си помагаме по някакъв начин. Следващите турнири, които се състоят тук в града, ще се опитаме да ги докараме и тях тук, да има и чуждестранни отбори в нашия град, което няма да е лошо като реклама и за града. Разбира се, и според мен за всеки спортист и за всеки отбор е важно да има партньори, да има двубои, в които да вижда докъде е стигнал. Краси, много ти благодаря. Пожелавам много успехи на твоите момчета. Пожелавам ти на теб лични успехи като треньор и твоят малък син един ден така до теб да ритате тук с отбора. Всичко добро. Благодаря и аз. Чао. Продължаваме разговора с Краси номер 2. Краси Камберов, който е треньор на младежите в Златоград. Здравей! Здравейте! От колко време се занимаваш с това нещо? Треньор на младежите? Ами вече започвам 3-та година да се занимавам с това нещо. Завърших преди около 4 години и направо започвам да се занимавам с това нещо, тъй като ми е и хоби, и страст и така нататък. Младежи каква възраст са? Ами тази година са 15-16 годишни, с които ще участваме в Пловдивската зонална група. Малко по-сериозно предизвикателство за нас тази година, тъй като 2 години играхме в Кърджали и спечелихме първенството. И така тази година ще се пробваме малко по-нагоре, така казано. Да. А това са младежи, които тренират от 15-16 или започват от по-рано при теб? Не, това са младежите, които при мен тренират вече 2-3 година, нали така казано, от около 13 годишни съм ги хванал тези деца. Минахме през футбол от 9, след което вече сега сме вече и на футбол 11. Доста голяма част и от тях ще вземат участие и при мъжете, мъжкия ни отбор. Така че общо взето е това, нали, смятам, че вече са подготвени момчета. Тоест за 3 години забелязваш израстване в тези момчета. Огромно. Огромно израстване. Какво е в мисълта на един треньор и в главата? Какво означава огромно израстване? Какво на език, който да разбере, да кажем, една жена? Ами във вашите уши, за да мога да разберете за какво става въпрос, според мен от тази усърдна работа, която полагат децата, нали, с това нещо те израстват в този спорт и всяка изминала година бележат все по-сериозни успехи, така казано. Технически, може технически, тактически. Да. И от двата най-важни, може би, приема и технически и тактически, децата са готови вече, така мога да кажа, за по-сериозни предизвикателства. А колко деца тренират при теб? Ами тази година започнахме около 25 деца. Сериозна цифра. Да. Направо 2 футболни отбора. 2 футболни отбора, което, нали, с толкова деца се работи пък и по-лесно, тъй като може да има разнообразни тактически тренировки. Да, могат да си правят двубой. Точно така, дворазови тренировки повече правихме в началото, нали, тичахме и сутринта и вечерта наблягахме на топка, но
Сега вече тренираме по веднъж на ден, което е, мисля, че достатъчно. Ти си учител и в гимназията, в средно училище Антим първи. Смяташ ли наистина, че това, което казваме по принцип, спорта влияе върху изцяло развитието на едно дете? Как според теб футбола в частност се отразява на момчетата? Изцяло върху дисциплината може да кажем, че момчета са много дисциплинирани, тъй като аз съм на голяма част и от тях в училище. И показват една доста по-различна дисциплина в училище, откакто започнахме да работим заедно. Смятам, че от към дисциплина това най-добре им влияе. Да. Тъй като ги мотивира да учат повече, тъй като отделяме време на това нещо. Няма как просто да им кажа, отделяте време на тренировките, а ученето остава на заден план. Да. Със сигурност ученето е на доста по-преден план. А и все си мисля, че футболът не е просто едно гонене на топка, нали? Със сигурност изисква много, много сериозна мисъл. Да, всеки един, в зависимост от това на какъв пост е той. Кажи ми, ти спомена за успехите, които си имал. Какво ви предстои сега? Тази година, както ви споменах по-рано, ми предстои да играем в Пловдив. Там ще бъдем в група от около 12-13 отбора, доста по-сериозна. Главно това ни предстои, през годината върху това ще наблегнем, но на 30 този месец също ни предстои турнир за 60 години Вихър. Да. Ще ни гостуват още 2 отбора от околността, така казано, от Кърджалийска област. И те ще ни бъдат пак като една подготовка за началото на сезона, която почва втората седмица на септември. Да. Сега, докато си говорим и за това, че си учител, ми идва да те попитам, говориме за момчетата, които тренират футбол. Има ли момичета, които искат да тренират футбол? Има желаещи, но някак си все още не сме стигнали до там да започнем да тренираме с момичета. Няма все още толкова желаещи. Да, в града. Да, на този етап при нас няма много желащи момичета. Да. Какво си пожелаваш на себе си като треньор и на твоите момчета? Пожелавам си да завършим един успешен сезон без контузии. И това е най-важно, да го завършим без контузии. Да. Защото в футбола, знаете, е контактен спорт и е възможно всякакъв вид контузия. Надявам се да го завършим успешно и без контузия. С твоят колега, твоят съименник Краси Шехов, говорихме за това как изглежда стадиона в Златоград. Ти също си доста малък, но какво забелязваш в последните години? Защото за мен лично стадиона се е превърнал в едно място, в което може да прекарваш часове, дори само гледайки го. Определено в последните години, откакто започнахме да работим и още по-усърдно да носим успехи, определено има и доста желащи да се запишат да играят футбол при нас. В града самата публика вече вдъхновили сме някакси хората да по-многобройна е. Точно така, да пълнят стадиона, да ни наблюдават, да ни подкрепят. Така че смятам, че вървим на прав път при всички положения. И ще има футбол в Златоград и ще празнуваме, надявам се, и 100 годишен юбилей, не точно само така, 60. в бъдеще, докато сме живи и здрави, ние няма да оставим футбола в Златоград. Краси Шехов спомена и друго, за това, че стадиона е перфектно място за тренировки в летния сезон, в този сезон, дори и есенен, но зимата е по-трудно. Как се справяш ти с младежите, с тренировките? Зимата е по-трудно, тъй като стадиона се наранява повече, тъй като вече говорим за големи момчета, примерно при моите възраст 15-16 годишни. Но да ви кажа честно, не срещаме трудности. Единствено студа, което е малко по-сложно, но справяме се за сега. Но той пък ги калява. Той пък ги калява, точно така. Да. Възпитава ги. Да. Един вид. Да. Много благодаря. Радвам се, че такова младо момче е треньор на младежите и със сигурност поемат от теб не само тактически всичко, което трябва да знаят за футбола, а и за живота. Надявам се. Да. И аз ви благодаря, че обърнахте внимание на нашия клуб. Благодаря и повече успехи пожелавам. Благодаря. Аз също ви желавам много успехи.